Един мой любим продукт от Oriflame. Вероятно знаеш, че съм интелект треньор към Световната асоциация Super но може би не знаеш, че съм и почитател и постоянен потребител на продуктите на Oriflame. Компания с над 55 годишна история и партньори по целия свят. Днес ще ти разкажа за един мой любим продукт. Ето го. Това е крем за ръце и ногти с масло от макадамия. Има прекрасен аромат, но по-важното е, че когато го ползвам, кожата на ръцете ми става много мека и хидратирана, а ногтите ми не се чупят. Имаше период, когато се разцепваха, чупеха се и не можех да си пусна маникюр. Но благодарение на този чудесен крем, мисля, че добре се вижда, ногтите ми вече са здрави и нямам такива проблеми. Всичко вече е в миналото. Разказах ти това, за да научиш и ти за този чудесен крем и се надявам, че ти бях полезна. До скоро!